предното видео ви представих една доста по-аркадна игрица в лицето на The Crew 2 и се сетих, че има прекалено много симулатори, които претендират да бъдат най-добрите симулатори от гледна точка на реализъм. На такива игри казвам мех. Днес отново ще говорим за по-аркаден сим в лицето на продължение на една небезизвестна серия. Аз съм вашият любим non-playable character Рошев и гост в днешното ми гейм ревю отново е рейсинг игра и този път това е Forza Horizon 4. Forza Horizon 4 е рейсинг игра в отворен свят, създадена от студиото Playground Games и достигнала до нас благодарение на Microsoft Studios. Играта излезе на 2 октомври миналата година за Xbox One и PC. Действието на въпросната се развива в Великобритания, а заглавието е четвърто от Forza Horizon и общо 11-то от цялата Forza серия игри. Основното нещо, с което играта се отличава от предишните, е, че въпросната вкарва 4-те сезона в серията, както и фактът, че е последната Forza игра, която бива публикувана под прозвището на Microsoft Studios, преди то да бъде променено на Xbox Game Studios. Играта не притежава история, затова директно ще преминем към геймплея. Както вече споменахме, отвореният свят на играта се развива в изкуствена репрезентация на United Kingdom и ни доставя повече от 420 лицензирани автомобила. Едно от нещата, които най-много ми допадна, е Route Creator опцията, която позволява на играчите да създават свои собствени състезания. Играта се развива в синхронизиран споделен свят, а всеки сервер поддържа до 72 истински играчи. За разлика от The Crew 2, тази игра може да се играе в офлайн режим. Играчите имат възможността да купуват къщи в виртуалния свят на Forza Horizon 4, което позволява отключването на нови предмети, коли и бонуси. Околната среда и пътищата се променят спрямо сезоните, като например Derwent Water реката, която замръзва през зимата и дава възможност на играчите да карат на лед, което пък дава шанс да се достигнат зони, които иначе не биха били достъпни. Сезоните, подобно на други игри, пък са синхронизирани с всички сървъри, което ще рече, че всички играчи виждат едно и също време във всеки един момент. В самото начало играта ви показва всички 4 сезона, след което въпросите се сменят всеки четвъртък около 16.30 наше време. Казвайки ви всичко това, имайки възможност да поиграя на всички сезони, няма как да ви спести личното си впечатление от играта. Преди да започна, е важно да ви кажа, че една от основните причини да се здобия с играта е именно волана от предишното хардуерно видео, защото всичко, което имах като рейсинг преди това, беше прекалено реалистично. Казвайки това, трябва да ви кажа, че играта е в топ най-добри и забавни игри, които някога съм играл с приятели. Гениалната смяна на сезони и факта, че всяка седмица е различен такъв, е опция, която ми се иска да бъде придобита и от други студия. Успях да изпробвам играта както с вече споменатият вулан и с контролер, както и с мишка и клавиатура. И трябва да ви кажа, че усещането не просто е различно с трите метода на контрол, ами и че Playground Studios са успяли да направят управлението с вулан толкова реалистично, че всеки път като сложа вулана на бюрото ми се прииска да пусна поне 30 минутки за разцъкване на въпросната игра. Всяко хубаво нещо си има и кусури обаче и тази игра не е изключение. Основните ми проблеми с нея бяха два. Единият е факта, че програмата с която стримвам караше играта да крашва или да е без звук, когато я вкарам като опция и единственият начин да стримвам беше като си снимам работния плот на компютъра, което е малък минус. Вторият ми основен проблем беше и крашовете в сървърите, които макар и редки бяха в ключови състезания или моменти, които после ме ролбекваха или ме караха да губя ценни позиции. Въпреки това обаче, играта е перфектна за губене на време. Ако искате да се забавлявате с един наистина добър аркаден сим, то това определено е вашата игра. Forza Horizon 4 можете да закупите от сайта на Kinguin или директно от линка в описанието под клипа. А използвате ли промокод Рошев, ще си свалите една добра сума от цената, като спестените парички можете да изхарчите за друга игра от богатата библиотека на сайта. Толкова за сега от мен. Аз бях Рошев и ви казвам чао. И до следващия път.